една много успешна българка, която от 1 година живее в Дубай. Казва се Мария Митева. Завършила е Сорбоната в Париж, а след това е работила за УЕФА в Швейцария. Може ли да ни представиш малко повече за твоята кариера, за твоя живот и за твоето виждане за България? Във Франция има много възможности да се правят обмени на чела в чужбина и така успях да направя бакалавър в Бразилия, в Сао Пауло, където завърших медии и комуникации. След което заминах за Щатите и правих стаж в Columbia Pictures, след което завърших магистратура в Мексико. Също така заминах да работя в Швейцария, в Нион, където е централата на УЕФА и се грижих за Европейското първенство по футбол. Като клиенти имах винаги българските телевизии, тъй като това е моята страна. Аз по принцип съм, така да се каже, борец за свободното слово и като цяло за премахване на медиите, за които стоят определени лобита и, така да се каже, промотират техните идеи, техните виждания за това на къде трябва да върви света. Смяташ ли, че все повече медиите трябва да отиват от хората към хората и от това да се насочиме по-към подкасти, към YouTube канали и така нататък? Аз, както го виждам, е, че трябва медиите да ни се даде гласност и да можем да имаме възможност да казваме това, което наистина мислим. Това е много важно, да може да се обърнем към медиите и дадената платформа. Дали би било това стриминг платформи, както казваш, YouTube, където е много по-лесно да резонира с хората. Ти какво смяташ, че трябва да се промени в медиите в България, за да може те да представят по-реално ситуацията там? Аз смятам, че трябва да има такъв нов тип съдържание, където е по-скоро облицовано с повече култура, с повече образование, където наистина разсъждаваме над важните неща, за да можем, нали, да правим правилните фундации и да мислим какво след това ще предаде към лика на нашата страна, за да направим една платформа, където много хора, примерно като мен, весело, бихме искали да се преберем в един момент, евентуално да можем, нали, да виреем в такъв тип среда. Кажи ми какво трябва управляващите да направят с България, за да може хора като теб да кажат: аз искам да живея в родината си и там нищо няма да ми липсва. Веднага мога да ти отговоря, че се чувствам все едно, че ако примерно реша да правя някакви приключения работни в България, това ще завърши с редица блокажи, които просто така си ги представям от административна гледна точка, от политическа гледна точка. Може би концепцията, която бих предложила, бизнес формата, плана, няма да бъде удобен на някой, тъй като аз съм от чужбина, няма да знам къде стъпвам точно. Примерно дори в Дубай аз виждам, няма тежка администрация, няма спънки. Ако човек иска да прави нещо, държавата реално му помага за неговото начинание.